чудесата къде ли живеят? Чудесата къде ли се крият? Чудесата къде ли замръкват? Чудесата са просто магия. Те са край тебе и мене. Чудесата, това са децата. Представяме ви група смехорани. Прекрасни, усмихнати, весели, щастливи. Но в началото беше трудно. Ох, колко трудно беше да се разделим с мама, баба, тати. Имаше сълзи, сълзи, сълзи. Но това беше за кратко, защото има на земята, има на света детска градина, в която стават чудеса. Оказа се, че е много весело в детската градина. Тук има шарени играчки, кукли, книжки, мечета, колички. Но нали сме още малки, най-любимата ни е голямата червена люлка. А знаете ли, защо децата в часовете сини вървят към детските градини? Защото чакат ги от сутринта най-пъстрите играчки на света. Но ако си мислите, че само играем, грешите. В детската градина имаме много книжки, моливчета, тетрадки. Всеки ден пеем, танцуваме, учим стихчета. След това заслужено почиваме в своите креватчета. Бърборани, сладорани, кълпазани, от конкурс тук всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Че е весело в детската градина. Тук дори станахме артисти. Затова на Нова година получихме най-хубавите подаръци от дядо Коледа. Чудото, което стана, е, че всеки тук намери своя приятел.